Нека започнем тази медитация, като заемете най-удобната за вас позиция. Може да седнете с леко кръстосани крака или да легнете. Важното е да се чувствате защитени и спокойни. Когато сте готови, затворете очи и обърнете взора си навътре. Вдишайте дълбоко и издишайте. Усетете тялото и тежестта на гравитацията, която го държи близо до земята. Точките на контакт между вас и пода, върху който сте седнали. Дишайте дълбоко, разширете до край коремчето, ребрата, белите дробове, задръжте за малко и издишайте бавно. Повторете още 2 пъти. Представете си най-синьото небе, което сте виждали през живота си. Вдигнете поглед нагоре и го вижте синьо и кадифено, до безкрая, докъдето ви стигат очите. Допуснете тази синя и ефирна разкошност да влезе в главата ви. Почувствайте как вътрешното пространство в главата ви се изчиства и разширява, как до мозъка ви стига по-голямо количество кислород и го ободрява. Вдишайте дълбоко и благодарете. Изследвайте усещането, приемете го и след това го пуснете. Почувствайте благодарност, приемане и любов и към своя ум, този невероятен компютър, който ни води през живота ни, безгрешно и смисъл за най-доброто за нас. А сега утвърдете: аз избирам да виждам доброто в този свят. Аз избирам да възприемам света през очите на любовта. Аз избирам да виждам себе си като най-добрата своя версия в този живот. Аз избирам да вярвам, че винаги има възможност да променя нещата така, че да се случи най-доброто за мен. Аз знам, че само аз съм отговорна за начина, по който възприемам света и избирам да го възприемам чрез любовта и позитивността. Останете осъзнати, чувствайте тялото и дъха си. Направете още 3 дълбоки вдишвания и издишания. Сега се опитайте да почувствате мястото около вас, като държите очите си затворени. Спомнете си каква е обстановката около вас, всичко наоколо. Приемете, че е тук и сега, както и вие. Останете свързани с тялото, дишането и усещането си за присъствие. Върнете осъзнаването си. Раздвижете леко пръстите на ръцете, след това на краката. Протегнете ръце и нежно отворете очите си. Запазете това усещане и го задръжте със себе си през целия прекрасен ден, който ви предстои. Благодаря ви, че избрахте тази медитация. Желая ви любов и красота!